Върви на където ти сочи света, не дей да обичаш да бъдеш сама, да помниш добре откъде си дошла. Бъди, но бъди без да бъдеш била. Ако може да си кажа извинете и моето мнение, знам, че за никого няма значение. Свикнах, че винаги имате съмнение, но аз съм най-важното съображение. Това ще опина и ще сложа на другите край и до края. И каквото да има, ако всичко е пепел и прах, и от тях и студената зима ще се правя да се разсирай. Избягай, върни се, не гледай назад. Спомни си, не бързай, добре, продължавай, не чакай, не стой, всичко свое си дай. Забърза на някъде, падам по пътя, крещя да ме чуят, оставам без глас. Събирам парчета от мен и разбирам, най-важното нещо за мене съм аз. Това ще отиде и ще сложа на другите край и до края. И каквото да има, ако всичко е пепел и прах, и от тях и студената зима ще направя за себе си рай. Сега и какво като слуши света подарят ми е само на мен, за момент не облагам и все ще си бъде така. Драго ми е! Това ще отмине и ще сложа на другите край и до края. И каквото да има, ако всичко е пепел и прах, и от тях и студената зима ще направя за себе си рай. И ще опитам, ако всичко е просто така на шега. И какво като свърши света подарят ми е само на мен, за момент не отлагам и все ще си бъде така. Аз не бягам от трудна игра, не сега, не преди да е свършил света победен. Ще остане за мен някой ден, съжалявам, вървя на където реша. Това беше от нас. Много се радваме да бъдем част от това събитие в чест на един вдъхновител.